Всичко започна там някъде между ледения хаос от върхове, превали и сераци на високия път, а може би и преди това. Искахме да отидем отвъд, където и да е, но да е наистина далеч. И ако трябва да избере само едно такова място за ски на тази планета, то това е Аляска. Подарък от руснаците за Америка, крайна цел на златотърсачи авантюристи, а днес мечта на свободните хора – скиори, алпинисти или просто приключенци. Планините на Аляска са миражът, който сякаш всички познаваме. Ски филми, хеликоптери, нечовешка пудра, спайнове, безкрайни склонове. Погледите на нашите приятели фрирайдери замечтано гледат в далечината и задраскват Аляска от плановете като нещо непостижимо. Като нещо на 10 000 км от тук. А ние знаехме, че имаме ли билет, няма отказване. Тук няма сценарий и режисьор, няма оператори, няма карачи и големи дропове. Няма дори рап. Има GoPro и бели склонове. Има панти, 2 глави, 2 чифта крака и сняг. Много сняг. Приготвяйки тоновете багаж, се сещам за малките стъпки към това приключение. С панти на Витоша беше просто като кроз в парка преди работа. Ставаме по-тъмно, поизгър сме в планината, нагоре до Черни връх в студа за норматив и после газ надолу с ските. Знаеш къде е всеки камък, всеки пат и колко точно духа вятъра. Лекото закъснение в офиса кара колежките да си мислят, че съм се успал и се чудят на бодрия ми и весел вид. Хвърля! През уикендите идват Дяволски ули, Ангелов връх, Вихрен или Дончови караули. За последните някой каза, че било като в Аляска. Ще видим. Всяка една от тези крачки е усилие, което остава следа в съзнанието. Всяка те кара да се чудиш до кога ще го правиш и ще имаш ли силата и след 10 години отново да тръгнеш към безбройните линии навътре в Пирин и Рила. А когато не крачим, сме мисловно там. Чугач, Томпсън пас и Валдис. Аляска. Разучаваме карти и маршрути. Говорим с гидове, проверяваме прогнозата всеки ден от месеци предварително, мислим за логистиката и събираме екипировка. И въпреки това, през цялото време на подготовка в мен винаги съществуваше реалистичният въпрос. Абе, ние за там ли сме? А за Митко и въпросът и отговорът просто спадаха в графата габровски песимизъм. Значи това е 25 кг и 25 кг, 50 и 25, 75 и 10, 85 и 10, 95. 29 март 2013. Време за тръгване. Трудно е да повярвам, че наистина се случва, но ставам в 4 сутринта и малко по-късно вече кретаме с Митко из летището като зомбите. Багажът определено е над нормата, но това е минимумът екипировка. АБС раниците са не на гърба и предизвикват тъпи погледи и почесвания на служителите на летището. Първата спирка е Амстердам. Спокойно. Остават само още 25 часа полет. Правим кратка разходка из града. Няма време за кофи шопове, а така или иначе мисълта за Аляска ни действа като наркотик. Следва полет до Минеаполис, а оттам и до Анкоридж. Температурата в салона е не повече от 15 градуса и всички околни са видимо щастливи. В крайна сметка след общо 28 часа кацаме в Аляска след полунощ местно време. Мрак и студ. Взимаме колата под наем, малък Нисан автоматик с всесезонни гуми и газ към хотела. Сутринта в неделя е време за пазар. Атакуваме Walmart. Валдис е на 600 км от тук и май там било по-скъпо. Гащи за спане.
Натоварваме Нисана като Рейс 280, но вместо към Студентски град палим към Валдийс. Пътят е дълъг и първо заобикаля целия западен чугач. Времето е прекрасно, а ние направо сме предрусали. Спираме и снимаме постоянно планини, които 2 седмици по-късно дори и няма да отчитаме като забележителни. После минаваме покрай големите ледници – Матанушка и Тазлин. Брутална първа среща с големите склонове на Аляска. После идва ред на тундрата. Безкрайна шир от много рядка, странна гора и абсолютно прав път. На фона на безбройните предупредителни табели мернахме само един заблуден лос, който определено си държа учтиво. 5 човека са построили 24 до 26 марта за 20 часа и са пренощували. You can leave your head on. Правя една фотосесия гола. Към края на деня наближавам прохода Томпсън, който е основният район на нашия трип. Това е мястото в Аляска с най-много снеговалежи. Средно за година тук падат над 14 метра сняг. Започвам все по-силно да си мисля, че сме се прецакали жестоко и габровската ми кръв започва да кипи. В крайна сметка, тук сме. В меката на ските. Легендарното градче Валдийс, затрупано от нечовешки количества мокър сняг. Мокър или сух сняг, лед или кора, днес ще се кара. Качваме се обратно на Томпсън пас с цел да влезем в ситуацията. Избираме едно от най-лесните връхчета – Little Odyssey. Нищо ново, мъгла и студ. Според литературата, слабата видимост и плоското северно осветление са сред най-големите рискове при каране на ски в Аляска. Убеждаваме се веднага в това и в общи линии се понаиграваме и лутаме доста. Теренът е бая и грив и както ти изглежда равно, просто падаш в някоя дупка или зад козирка. Много е трудно да преценяваш наклоните визуално. Пускаме леко рисковано един малък, но стръмен склон и се прибира. Каквото беше пудра, бе? Айде, честито. Първо пускане уйньойна. Настава вечер, но още е светло. По тези ширини през април слънцето залязва към 9:30. Градът опустява и тогава излизат господарите на вечерта, снегопочистващите машини. По-изнервен човек не съм видял. Спокойно. Това го ядоса. То вътре по тениска, отворил джаметите човек. Запознаваме се с Мат, местен заклет пантаджия и върл противник на хелитата. Holy cow, Batman! Много странен тип и автор на единствената книга за пантене в район. You guys ready to go? На следващия ден се качваме пак на прохода. Избираме Ловленд Бейси. Интересен циркус с добри склонове. Една девойка с кайт и още едни шейнари искат да ни разровят пудрата, но Мат доказва, че е странен и ги изгонва подобаващо. Че, Стенли, как дела? На Аляска Правим към 1200 метра денивелация и 2 пускания. Последното започва от тесен, стръмен улей, пълен с пудра до уши. Ровим се като прасета нагоре, а после заедно с Митко надолу се изсипва и целия слъв. Той не е свикнал с слъфа, но сега му е времето да го разучи. Започваме да разбираме значението на думата пудра.
hard, huh? Yeah. Пак сме с Мат, пак слънце. Днес Мат настоява да сме от другата страна на Томсън пас. Тръгваме нагоре в сянка и ужасен студ. Мат иска да правим някакви страшни проверки на пипсовете и то на най-стръмния участък, съответно леко се изнервим. Той ако още един път ме доведе от тука, по такава следа, ще го заведа на Витоша и ще го пусна да пати по лавината на лалето. There's nobody who lives in that direction east for like 400 miles. I mean, Качваме се на Бик Одиси. Преди години точно от тук започва легендата на Вал Ди със състезанието по екстремни ски. Един от най-обширните планински райони на Земята. На запад си харесваме Сапфайр, голям връх, който Дъг Кумс пуска във филма Стийт. Пантим си поледника, качваме се по ръба там, къде можем на Сапфира и може да не е точно от връхчето, ама то по-малко под него. Sorry. Правим последователни 3 пускания на изток и на запад, около 1400 вертикални метра. Забавна работа. Ден по-късно, чудейки се на къде да поемем, измисляме възможно най-голямата глупост. По пътя към прохода се минава през каньона Кейстън. Според Мат, щяло да има пудра. Пантенето е повече от ужасно, със сигурност най-гадното, което помня изобщо. Стръмно, право нагоре, по кора и лед. Мат е с телемарк и може да панти на малко по-стръмно, но ние се плъзгаме зверски. През 2-3 крачки имам чувството, че просто ще се изтърколя додолу. Все пак решихме да се качим до колара до върха. Към... там долния кола. Най-сетне излизаме на слънце да се стоплим. От няколко дена всяка вечер гледаме упорито Harlem Shake в YouTube. Така и така този ден няма да е карането на живота ни, затова решаваме да заснемем наша версия. Пускането. Пълна мизерия. Пудра така и не намираме за сметка на 150-те вида кора. От гадна до невъзможно. Въобще не знам как слизаме додолу без сериозно пребиване. После малко пантим из гората по следите на един лос и се прибираме. Отново слънце, тихо, брутален ден с 1700 деневилация и над 18 км пантене направо от Вал Ди.
Сега сме тръгнали малко да се разходим нагоре. После се връщаме на басейнчето с кърпичките и ще ходим на баня. Районът Мачу Пикчу. Невероятен стръмен терен. Във високата част с перфектна шампейн пудра. Надолу е кора, но поне е ясно за къде летят хелитата. Два метра точно. На слизане се откланяме леко по един много остър ръб над залива на Валдис и пускаме още един готин склон. Направо прегракваме от каране. Определено един от най-добрите дни. Нещата прогресивно стават все по-добри и този ден е кулминация на пантаджийското ни приключение. Този ден ще ни е последен с Мат. Предлага да караме в района на Порт Валдис, което си е направо от водата. Така или иначе планините и тук и на паса са еднакво високи, дори тук денивелацията е по-голяма. Тръгваме в районът за Маунт Франсис, който Мат нарича Lady of the Square Rock. Нагоре циркусът е не особено стръмен, с няколко яки колуара от двете страни. Фактът е, че и тримата едвам кретаме от умора. От един момент нататък обаче кората се превръща в жестока шампейн паудър и въпреки умората и парещата болка в бедрата, опиянени крещим от екстаз. Пускаме из яката пудра, а после и в кората чак до брега на океана. За финал малко бутане и май е време за по-сериозна почивка. Небето чува молитвите ни за сняг и се продънва. Никога не съм виждал такова чудо. Вали някаква страшна версия на Тропачо и засипва целия град буквално за минути. Метър за 2-3 часа и не спира. Разхождаме се из пристанището и се радваме на снега като мечето от Сънчо. Днес ще имаме леки превалявания, около 30-40 инча на квадратен сантиметър. Северо-западната част на страната ще подухва, а в Порт Валдис просто ще си вали. Първа трябва да разберем, че тук вали точно така. Много влажно и после изпръхва до пудра. Затова и никой не ходи да кара докато вали. Ние обаче това не го знаем и излизаме в района на Порт Валдис. Пантренето нагоре е не човешка мъка, затъва се до над кръста дори и с ски талия 115. За 2 часа може би качихме около 300 метра височина, но пък никога не съм се ровил толкова сериозно в сняг. Нито пък някога съм бил и по-мокър. Значи 3 метра. А не. Тя 240 е тая. 340.
Панти до шия, панти до гуша, панти до края. Ама и те писват. Особено след като пред очите ни постоянно прелитат хеликоптери. Един особен гъдел започва да чопли душите ни. Майтапи се. То беше ясно от самото начало. Пък и е грехота да стигнеш до Аляска и да не пробваш хелиски. Дори за един ден. Решаваме да го направим въпреки риска времето да е лошо и да изгорим с парите, тъй като хелито се предплаща. А докато тук имат 100 думи за сняг, нямат нито една за гаранция. Гидът ни е маскиран с късана пухенка и смешна шапка. Казва се Джери и е легенда и пионер на хелиските в Аляска. На следващата сутрин в 9 сме в бунгалото, което е нещо като летищен терминал за хеликоптер. Напукна прогнозите, времето изобщо не е добро и се започва едно чакане. Постепенно ентусиазмът ми угасва и предчувствам как се прецакваме. Към 13 часа Джери за пореден път нахлува в бунгалото, но този път с доволна усмивка казва просто "Let's go!" Крайно време беше. Излитаме над огромни склонове и спиращи дъха върхове. Джери посочва на пилота една точка, където и муха трудно ще кацне. А аз си мисля, че се шегува. Все пак се отправяме точно натам. Стомахът ми буквално е на топка. Дори да кацнем, как ще се спуснем? Склоновете са нереални и напълно брутални. Сякаш попадаме на друга планета. 15 секунди по-късно кацаме на въпросното място. Най-безумният спот, който човек може да си представи. Хелито отлита на някъде. Кратък траверс, прескачаме една козирка и вече ми олеква. Огромен улей с перфектната пудра и наклон от 40 и няколко градуса. Джери дава инфо за спускането, останалите се разбираме кой след кого ще кара. Джери изчезва в улеят с грейнало лице. Спира далече долу, следва сигнал по радиостанцията и Митко вече е в играта. На това спускане съм последен. Тялото ми потреперва от адреналина. След първите няколко сковани завоя за загрявка, просто разцепвам каквото е останало с 4-5 широки виража. Със сигурност е най-доброто спускане в живота ми. Но следват още 6. Всяко следващо най-добро в живота ми. Cool, man. За финал правим дълго и много студено пускане на залез по ледника Уортингтън. Оставяйки сами в тишината на ледника,
имаш усещането, че си на километри от цивилизацията. А фактът е, че наистина си и не искаш да паднеш в цепнатина точно тук. Вечерта сме брутално смазани. Повече от 9000 метра денивелация само за ден в най-добрите планини в света. Да, май има смисъл от цялата история с хелито. Петък сутрин и трябва да тръгваме за Анкоридж. Мислехме да направим последни панти в района на Real Fucking Steep, но горе е ураган. Намали, защото майката се трака. От някъде се появи силен вятър и дори и проходът е затворен за няколко часа. Определено имахме истински късмет вчера. Криво-ляво успяваме да преминем за последен път през паса, а горе цялата пудра е във въздуха. Излитаме рано сутринта на следващия ден и следва 3 часа полет в абсолютно чисто небе над Чугач, Врангел и Сейнт Елиас. Най-големият див район на Земята, покрит само от ледници, върхове и фьорди. Не човешка лудница. Гледка, която и до ден днешен не мога да избия от главата си. На много от тези върхове не е стъпвал човешки крак, а дори и най-високите, над 5000 метра, са виждали само шепа изкачвани. Едно е сигурно. Има поне едно място на Земята, където можем да караме ски, без много да си пресичаме следите.